Здравейте, приятели на SK Clan TV, аз съм Крис, а ето ни отново в Формула 1 2019. Както помните, минали клип разгледахме кариерата ми в Формула 2, преди да отида в Формула 1 в отбора на Toro Rosso Honda. И сега отново сме в настоящето, за да продължим кариерата ми вече в Red Bull Honda. Както виждате, Девин Бътлър отиде в Мерцедес, а Лукас Вебър е в Рено, а аз в Red Bull, така че тримата отново се срещаме. И нека да видим как ще се развие кариерата ми през 2019-та. Наистина се надявам миналия клип да ви е харесал, опитах се да вложа колко се може по-добър коментар и се надявам да го оцените и да ви е харесало. И да не се отблъскваме от темата. Ето ни отново в нашия офис да разгледаме тук съобщенията ни. Няма кой знае какво, само съзнанието няма да вали. И се насочваме към квалификацията. Реших тренировката да не ви я покавам, защото просто няма смисъл. И тук съперниците ми. И естествено, първи ми съперник е Макс Верстапен. А малко по-късно ще разберем кой ще ми е другия. Вероятно или ще е Девин Бътлър, или Лукас Вебър. Между другото Вебър се произнася, малко по-късно ще чуете от коментаторите и от инженера, не помня. Но както и да е, нека малко апгрейди да вкараме, защото имам доста ресурс точки. Малко по колата и по мощността. И се надявам наистина още първото състезание да направим един добър резултат с вече новия ми съотборник Макс Верстапен. Пьер Гасли, както видяхте, го няма. Но се надявам вече по-късно пак да се завърне. Та, нека не губим време, а да отидем към квалификацията. We're just about ready to kick off today's qualifying here in Melbourne. It's the Australian Grand Prix. It always looked like the kind of track that asks an awful lot of the rear tyres, such as the frequency of low-speed exits. No matter how good a driver is at managing their throttle application to limit rear slip, they can't always overcome a car that's inherently bad at looking after its rear tyres. Here we have a lot of low-speed corner exits, which means a whole load of energy, heat and tyre wear. И сега се надявам в квалификацията много по-добре да се представя, защото, както знаете, не съм изобщо добър в квалификацията и се стартирам в дъното на колоната. Дори последен някакви път стартирах, като бях в Toro Rosso. В квалификационно темпо не съм добър. Не, че този път, макар и малко най-после, успях да влезна в Q2. Карлос Сайнц, Джордж Ръсъл, Александър Албън, Антонио Джовинаци и Роберт Кубица са отпадналите. И сега да видим какво ще се случи в Q2 и дай Боже, ако успея, нали, да вляза, да разберем какво ще се случи в Q3. Ето ни в гаража и всеки момент предстои да излезна на пистата. Ще пробвам първо с медиум гумите и след това, ако съм толкова назад, ще пробвам с супер софт, с софт гумите, извинявам се. Но както виждате, бях доста зле с медиум гумите и затова направо с софт реших. И 11-то място. Не успях да влезна в третата част от квалификацията, докато моят съотборник даже пред Чарлз Леклерк
новия пилот на Ферари вече. Така че отпадаме, хора. Доста близо бях. Вижте колко малко ни разгледа с мен и Дани Рикиардо. Жалко наистина. С мен се присъединиха двамата пилоти на Racing Point, а останалите не можах да ги видя. Но вие си позирайте и ще видите. И нека да изслушаме интервюто. Да, наистина е разочароващо. Your qualifying pace didn't put you at the front of the grid. Will this be a problem tomorrow? Great. Well, that's everything. Както и да е, 11-11. Няма какво друго да направя, освен да се съсредоточа в състезанието. Моето първо състезание като пилот на Red Bull. Но в същото време отново продължавам работата с Honda. Реших да не сменям това агрегата, защото наистина свикна с Honda-та. И ще опитам тук. Надявам се да сработим с Red Bull още в началото и да постигнем един доста добър резултат. Като целта ми е да бъда зад лидерите. Визирам пилотите на Mercedes и на Ferrari. И целта ми е да бъда колко се може също по-близо до Макс Верстапен. Едва ли ще успея да го мина. Няма да си задавам кой знае колко зор веднага за титла да се боря. Защото все пак първи сезон. И така. Сега ще предстои да видим. Просто целта ми е да бъда колко възможно най-близо до лидерите и да не изоставам. И сега се насочваме към състезанието. New drivers, new cars, it's a new Formula 1 season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that plays host to round one of a 21 race championship that takes us from here in Australia, across the globe, and the eventual season finale at the Yas Island Circuit in Abu Dhabi. The Melbourne Circuit is certainly one that needs to be taken seriously. Its combination of slippery surfaces and difficult corners make it a tricky track when it comes to overtakes. Drivers find it hard to pass and will need to take full advantage of those DRS zones if they want to have any hope of breaking through. We have plenty of changes to the sport this year with tweaks to the regulations, a fresh looking spread of tyre compounds and of course some changes to the roster of car manufacturers. It's goodbye to Sauber and hello once again to the classic name of Alfa Romeo in Formula 1. It's also goodbye to Force India. They've been rebranded as Racing Point. Joining me to take you through all the action of the 2019 Formula 1 season is Anthony Davidson. And it's great to have you with us. Thanks, Crofty. Always happy to be here and I'm looking forward to getting underway. Last year was Mercedes' fifth constructors' title in a row, although for the first half of the season it was absolutely neck and neck with the Ferraris. Hopefully this year we can see the chasing pack take that final step, as I'd love to see a championship contest all the way up to the final race in Abu Dhabi. Another story to keep an eye on is the performance of Red Bull, who have switched to the Honda power unit this year. What that will mean for both their performance and reliability remains to be seen. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Devon Butler will lead us away from pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Vettel, Max Verstappen, and Ricciardo, Grosjean, Weber, Magnussen, and Lando Norris, Khan, Perez, Lance Stroll, and Kvyat, Raikkonen, Sainz, George Russell, and Alexander Albon, Giovinazzi, and Robert Kubica takes the last spot on the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Очаква се да направя само едно спиране в бокса. Това си е очевидно. Както знаете, аз съм на мнение, че най-добре е колко се може по-малко да влизаш в бокса. И се насочваме към загряващата ми обиколка. Пред мен е Ландо Норис.
Кевин Магнусен, Лукас Вейбър, Вейбър се произнася, както чухте от коментатора. Да, тук да поработя малко в завяването на гумите и спирачките. И насочваме се към стартовата ми позиция и е време за първото състезание от сезона. Настанете се удобно, желая ви приятно гледане и се надявам да ви бъде интересно състезанието и се надявам моят коментар също да е добър, разбира се. И изчакваме всички да се наредат и започваме. 5, 4, 3, 2, 1. Светлините изгасят и ето, че започваме с много добър старт на Ландо Норис. Аз не направих кой знае колко добър старт, но ще се опитам още тук да влезна от вътрешната страна. Контакт между мен и Вейбър. Даниел Рикардо също беше леко избутан. Местния любимец, както знаете, но все пак успях да спечеля една позиция и то срещу Ландо Норис. А тук с максимално късо спиране ще пробвам и успявам да изпреварва Даниел Рикардо. Пред мен е Лукас Вейбър, Ромен Грожан и съотборника ми Макс Верстапен, който не направи особено добър старт и дори е на път да бъде изпреварен от френския пилот на Хас. Атака срещу Марк Вейбър, ще се опитам от вътрешната страна. Проблеми, но все пак успях да взема седмата позиция, така че доволен съм от началото на състезанието и гледам да загубя колкото се може по-малко време спрямо лидерите. Двата Мерцедеса водят пред двете Ферарита. Макс Верстапен е пети и Ромен Грожан шести. Зад мен е Лукас Вейбър, който се опитва да си върне позицията, показва се в огледалата ми. И да, предимството е, че отново мога да си ползвам огледалата, тъй като през 2018-та заради системата Halo не можах. Но миналото минало, сега отново снимам огледала, които мога да виждам. Девин Батор явно е водачът, който записва най-бързо николка. И се насочваме към края на втората обиколка, където Чарлз Леклер записва най-бързо обиколка, 1.27.5. Аз 1.29, доста време губя. И DRS вече може да се използва и да се опитам да достигна Ромен Грожан. Насочваме се в петата обиколка, където вече се доближих зад французина и ще пробвам атака с DRS от външната страна на... О, контакт между нас, избутаме от писата Ромен Грожан, но все пак това не е приключило, аз още съм плътно до него и ще се опитам пак с максимално късно спиране от външната страна да взема шестата позиция и успях да го направя. Моя съотборник Макс Верстапен влиза в бокса в 8-та обиколка, както и едното Ферари. Мисля, че е на Себастиан Фетел, да, точно така. Луис Ханта също е в бокса. А това е Чарлз Леклерк срещу Девин Бътлър. Битка между тях. Много сериозна атака на Чарлз Леклерк и успя да го изправя, защото, както знаете, Ферарите бяха зад Мерцедесите. Но сега Чарлз Леклерк на писата успя да изпревари британския новобранец в Мерцедес. Насочваме се в 10-то от общо 29-то ви колки. Аз поемам лидерството официално. Серхио Перес също на много добра втора позиция, който се движи плътно зад мен. И вече в тази ви колка 63% са ми гумите, вече не ме държат и се налага да влезна в бокса. Внимаваме, разбира се, с ограничението. Да, само аз и Перес сме в бокса, така че няма кой да ме бави. Видим колко 2,6 секунди, много ура работа на механиците на Red Bull. Обаче с това задържане твърде дълго на писата с толкова стари гуми, изглежда, че даже не изглежда, а направо се връщам зад двамата пилоти на Renault, което изобщо не е добре и ще трябва отново да се справям. Лека грешка в стратегията.
стратегията ни, но ще опитам да я оправя колко се може по-скоро. Те се борят с Антонио Джиовинаци, вече загуби позиции съотборника ми. Извинете, италянски пилот на Алфа Ромео и от мен също загуби позицията, макар и с по-твърди гуми, но той носа много по-нови. Ланс Строл също е в бокса, добро състезание прави и канадския пилот на Racing Point вече. Тук виждате Ромен Горожан изпреварва Макс Верстапен. Явно, че темпото на Макс също е слабо както моето. Обаче Ромен Горожан се отбива. Дали това не е отпадане за пилота на Хаас? Сега предстои да разберем. Атакувам Лукас Вейвър и успя да го изпреваря и излезе на 8-ма позиция. И да, точно така, Ромен Горожан е отпаднал. Много жалко, наистина, прави много добро състезание пилотът на Хаас, но за съжаление ти неща ги има в моторните спортове, както видяхте и в Формула 2 в миналия клип, колко неща ми се случиха. Съотборника ми отново в бокса, явно, че някои пилоти са със стратегия с две спирания в бокса. Себастиан Фетел също е в бокса, точно така не съм се объркал, излиза на 6-та позиция. А с оглед на това, че с тия гуми се очаква да завърши състезанието, се очаква да завърша, ако успея, разбира се, пред съотборника ми Макс Верстапен, което е много добро начало. Антонио Джиовинаци отпада от състезанието с механичен проблем. Жалко и за него. Беше доста назад, вярно, но все пак не е приятно да отпаднеш заради механичен проблем или заради каквато и да била причина. Та, както и да е. Няма се отблъсна от темата. Ето, Магнусен е в бокса и излизам официално на 5-та позиция. Ето го спрели автомобил на Антонио Джиовинаци. Пред мен е Себастиан Фетел на 4-та позиция, но няма как с тия по-стари гуми да го настигна. Даже Серхио Перес е по-бърз от мен. Атака от външната страна на мексиканеца, но не му се получи. Сега обаче в 23-та обиколка се насочваме. Макс Верстапен, кой знае колко е назад, мисля, че беше 9-ти, но не съм сигурен. Тук успява да си върна позицията от Серхио Перес, слава богу. Но явно, че положението на моят отбор Red Bull изобщо не е кой знае колко блестящо, защото Макс Верстапен също е много назад. Видях, че беше изпреварен от Хаас, даже за малко ще да бъде изпреварен и от другия Хаас на Кевин Магнусен след отпадането на Ромен Горожан. Така че първото състезание за Red Bull с Honda за сега в моята кариера не се развива баш както те искат. Вярно, ако бяхме примерно 5 и 6, тогава ще да е стабилно, защото буквално нищо не губят. Обаче явно, че не е така тука, защото аз съм на 5-та позиция и се боря с Racing Point вместо с лидерите. Кадри от колата сега на Серхио Перес, който видимо е много по-бърз от мен. И даже ще се опита още тук да пробва атака от вътрешната страна. Успях обаче да си я защита. И се насочваме към последната обиколка, където Кевин Магнусен също ни настигна. Ето кадри от колата му. Серхио Перес ме атакува от външната страна. Кевин Магнусен също ще пробва атака. Поне също Серхио Перес, но се отказа. Имаше шанса, но не се получи. Няма значение. 60% са ми гумите. Едва му се държа на пистата. Макс Верстапен е 8-ми, точно така, който успя да изпревари Ланс Строл. Също Racing Point бяха на моята стратегия с едно спиране в бокса и изглежда, че това се оказа по-добрата. През това време Луис Хамилтън печели Гран При на Австралия за 2019 година в моята кариера също. И аз съм на път да завърша на 5-та позиция, която за мен си е адски, адски добра с оглед там, където стартирах. И най-вече, че успях да завърша пред съотборника ми Макс Верстапен. Така че съм доста доволен от това състезание и нямам търпение за следващите състезания да продължа с Red Bull Honda.
Mercedes have pulled off a great victory here today. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it. Чухте химновете на британския и немския химн под Луис Хамилтън и немския, разбира се, за отбора му Мерцедес. И сега е време за шампанското. It's time to see how this result affects the Drivers' Championship. After an incredible performance, Lewis Hamilton secures the top spot in the Drivers' Championship. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? Well, you can't fault anything that Sergio Perez did out on the track today. He drove flawlessly, making him an easy pick. Let's move on to the constructors. Mercedes moved to the top of the table. Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula 1 action soon. Мисля, като първо състезание съм доволен от тази пета позиция и естествено, че се получи интересно. Но знаете също, че точките за най-бързо виколка вече ги има. Виждате, Луис Хамилтън вместо с 25 заради най-бързата виколка е с 26. Така че това също не трябва да го изпускам. И за напред ще се постаря повече да записвам най-бързо виколки. И да си взема, защото една точка си една точка. Знаете, че между мен и Бътлър бяхме изравнени. И само една точка разлика ще да е шампион. Един от двамата, но няма значение да не се отблъскам от темата. И нямам търпение за Бахрейн, съм се съсредоточил за много по-добро представяне след прямо днес в Австралия, защото пистата ни Сахир е много по... силна за мен. Там именно през 2018 спечелих с Торо Росо, където още не мога да го повярвам.
That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. Looks like one of the rivals is also going to be a historical event. От менюто тук и интервюто, какво казват моите съперници от Формула 2 за мен. Ето го за Лукас Вейбър. И като цяло това беше от мен за този клип. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, забравяйте да смажете лайк бутона, да оставите коментар и да се абонирате за канала. Ще видим следващия път и чао!